Здравей, представи се накратко. Здравейте, казвам се Иво Фудулски, на 22 години по-скоро ще направя. Занимавам се с лека атлетика, живея в София, уча трети курс вече в Национална спортна академия Васил Левски. Аз ще довърша визитката ти, ще кажа, че ти си спортен талант на Еврофутбол за 2014 година. Кажи ми, защо кандидатства по програмата? Кандидатствах, за да може да подобри голям аспект в моята подготовка и да бъдна част от мечтите си. Какви са мечтите ти? Мечтите са ми медал от Олимпиада, Европейско световно и подобряване на националния рекорд на 200 метра за мъже. Добре, извън спорта какви са мечтите ти? Извън спорта, колкото се може повече хора да се занимават с лека атлетика и като изцяло... Искаш да бъдеш пример за хората, така да. Ли? Да, и те да следват. Как може, примерно, някой човек от нищо да се издигне нагоре. Това е много хубава мечта. Пожелавам ти да се случи. Кажи ми как се почувства, когато разбра, че си сред одобрените. Ами, малко изпаднах в бурни викове и доста хора гледаха малко странно на мен и си мислех сигурно какво му стана на то, сигурно превъртяно. Познаваха, нали, като ме видяха, разбраха какво се е случило. А къде беше? Ами на тренировка приблизително, така си тръгвах и няколко човека разбраха веднага. Супер! Кажи ми, какво смяташ, че ще се промени при теб, след като изтече тази една година от финансирането на Еврофутбол? Ами, надявам се да се промени стабилно личното ми постижение, да отида на Европейско първенство, да се представя колко се може по-добре там и да сбъдна част от мечтите си. Пожелавам ти го ясно. Ти какво ще пожелаеш на другите спортни таланти за тази година? Да постигнат повече от това, което са мечтали. Много ти благодаря. Страхотно пожелание. Благодаря ти за това интервю. Желавам ти успех.